Президентът на Австрия Александър Вандер Белен възлага на Себастиан Курц, председател на Австрийската народна партия, да състави правителство. През идните дни ще започнат преговори за сближаване с всички партии, влезли в парламента, каквото е декларираното желание на Курц. След първия кръг, който ще се води във възходяща линия, ще бъде проведени втори, смятат политическите наблюдатели, за участие в който ще са поканени партиите с най-големи шансове. И след това Курц ще обяви с коя от тях ще започне коалиционни преговори. Единодушно е мнението, че най-големи са шансовете на крайно дясната австрийска партия на свободата. Според добре осведомен източник на заседание на ръководството на Австрийската народна партия, състояло се тази седмица, всички участващи без един са настоявали за коалиция с партията на свободата. Ръководството на политическата сила е гласувало пълно доверие на Себастиан Курц за съставяне на правителство. Съобщението за състояла се тайна среща между него и Хайнц Кристиан Штрахе в среда в дума на Штрахе в Клостер Нойбург край Виена също подсказва, че нещата вървят в посока коалиция с националистите. Срещата бе потвърдена от Штрахе, който коментира, че двамата са се опознали в личен план. Предвестник Курир, един от ръководителите на Партията на свободата, е заявил, ако Курц се държи с е като сравен, ще стане коалицията. Но ако предяви големи претенции и се държи надменно, нещата ще изглеждат по-различно.